Старицето ни основно в 1088 година, вече прави 12-13 години. То като център на културата и просветата винаги е имало такива задачи и ги изпълнявало успешно. Факт е, че през последните около 10 години, благодарение на моята работа и на работа на настоятелите, те също много им помагат, благодарение на добрия бюджет, който има старището, той е към община Свищов, там се получава субсидията и най-вече на даренията, които се умяваме да намерим, читарището така има една добра дейност за нашите условия и това е. Борим се и успяваме да представим достойно и читарището, и селото. В момента към читарището действащи състави са танцовия, женския танцов състав за автентичен и обработен фолклор, женски народен хор, който предимно изпълнява наш северняшки обработен фолклор. Също младежката група, която е коледарската, тя така приема, има приемственост от мъжката коледарска група, която днес участва в този филм. И оркестъра, народният оркестър, мъжката певческа група, която е от дълги години изпълнява и коледарски песни, но освен тях много добре изпълняват и възрожденски песни. А каква е предпоставката да има към това читалище толкова много състави и при това те включват хора на различна възраст? Предпоставката е желанието, може би най-вече на хората, защото без желание, тяхното желание не може да се да действат такива състави. Това е основното. Ой, коледо, идват, идват! Коледарите идват! Идете да ги посрихте! Айде! И малките да дойдат! Айде! Васко, Васко, Мартинчо, да дойдат, да гледат, да се учат. И коледари, потрепни, стопани млади, яйте ти, и коледари, потрепни, и на всеки му кравай, за ваше здраве ти раздай. И на всеки му кравай, за ваше здраве ти раздай. Стопанке млада, я изезди, коледари посрещни. Стопанке млада, я изезди, коледари посрещни. Добре дошли, коледари! Цялата къща вас чакаме. Добър вечер, домакини! Носим ви блага вест! Бог се ви тази вечер, да ви е честита Коледа! Честита да е! Добре дошли! Коледуването е стар български обичай. Тук са коледували нашите родители, прародители. През известно време беше прекъснато коледуването. Знае се, строя. Когато всички български обичаи бяха отхвърлени и нашата група се възобнови някъде около 80-та година. 80-та година тук имаше един даскал, предложи на нас, на двама-трима, да направим коледарски фест. Той също беше участник в читалищните самодейци, както и ние участваме и до сега. Обаче той не беше от село и каза, че ще пеем неговите песни от негото село. Обаче ние не се съгласихме и намерихме стари хора. Единият беше Байт Троян Иван Драгнов, се казва. Вторият беше Николай Георгиев Антонов. Те двамата се събрахме с 7-8 човека и тия двамата бяха тогава около 60 годишни хора. Първата година направихме групата с нашите селски песни. Как се прие в селото това? Ами много добре се прие и тогава имаше 3 или 4 групи. Обикаляше се из цялото село. Всички хъщи просто са се интересни, очакваха, каниха ни, приемаха ни, изпращаха, гощаваха ни, както се подобава. Ние сме се учили от по-възрастните, особено старите хора ни приеха много добре. Много добре ни приеха. Защо са толкова важни коледарите за стопаните? Защо всеки ги очаква с нетърпение? Да, защото мислим, че те носят плодородието
Те благославят земята, хората, за здраве, с техните песни. И бяха обичани от всички и всеки искаше да му влезат в къщата и да му носат здрави и весели. Имаш ли детски спомен, свързан с коледарите? Как сте ги посрещали в твоя дом? Еми, как? Щом ги чуеме, че идат, отваряме портите, влезат, после почват да пеят. И никак бяхме ученички, вече ученици, братята ми, ние по-големите. С тях пеяхме, на училище ни учаха на коледни песни. И имаше и хора. С песните, като пеяха, ние наоколо децата играехме. Дружина, да попеем на тази къща за здраве и за берекет. Да пеем, да пеем. Стани, нине, господине, ой, коладе, мой коладе, че ти един добри гости, ой, коладе, мой коладе, добри гости, коледари, ой, коладе, мой коладе, че ти носи много дари, ой, коладе, мой коладе, много дари, много дари, ой, коладе, мой коладе. Дружина, тук има хубава ума, да изпеем една песен за нея. Охванила се коладе, коладеле, макай мама, коладе, коладеле, с нощи вечер, коладе, коладеле, на чешмата, коладе, коладеле, че си имала, коладе, коладеле, много дари, коладе, коладеле, много дари, коладе, коладеле, се копринену, коладе, коладеле, че си имала, коладе, коладеле, девет ризи, коладе, коладеле, девет ризи, коладе, коладеле, се копринену, коладе, коладеле, а десетата, коладе, коладеле, сухо злато, коладе, коладеле. Като влезем в къщата, независимо ако има мама, пеем песен за мамата. Ако имаме ерген, да кажем момче, дори да е малък, да каже, стане мъж голям, ерген, пеем за момъка. Има песен за това за момъка, има за господина, странине, господине, много песен, знаем, много песни знаем. За стопанката. Защо коледувате? Каква е вашата вътрешна мотивация да правите това? Това е мое убеждение, че по някакъв начин трябва да запазим автентичното, това, което са правили нашите родители на времето с тия празници, Бъдни вечер, коледуване, лазаруване и всичките тия, трябва да запазим тия традиции на нацията българска. Видяхме ви като един от коледарите в обичая коледуване. Защо се включихте в този състав? Какво ви накара да бъдете част от него? По идея на старите коледари, през 2001 година аз основах младежка коледарска група, която ръководи до ден днешен. Основната цел на тази група е да съхраним и поддържаме народния обичай коледуване, който е много характерен за нашето село. Има данни за неговото съществуване от 1903 и 4 година, когато стари коледари, въпреки че са били бежанци от гръцко и от турско, са поддържали самия обичай, да, те са го поддържали още от преди 100 години. И ние като млади хора решихме да се включим и да запазим това, което останало от нашите прадеди. Павлинке, дай дари да дадим коледарите за хубавата песен, закачи им по една кърпа. А ти, снахо,
Земи овошките и кравайцата и тях закачете. Имаше едно време и на песен за лужиите. Аз много я обичах. И знаете ли я? Да изпейте. Какво ми се е тата, чува кола деле, за Дунава равна и гора кола деле. Дали яка гора, троши кола деле, за Дунава равна и гора кола деле. Нито яка гора, троши кола деле, за Дунава равна и гора кола деле. Ми било добър, юнак оладеле, за Дунава равна и гора оладеле. Добър юнак, добра коня оладеле, за Дунава равна и гора оладеле. Той си дели дребна лова оладеле, за Дунава равна и гора оладеле. Коладеле, за Дунава равна и гора коладеле. Най си сгони ядра, лова коладеле, за Дунава равна и гора коладеле. Ядра лова шуре, ленце коладеле, за Дунава равна и гора коладеле. Суреленце напред, бяга коладеле, за Дунава равна и гора коладеле. Напред бяга назад, гледа коладеле, за Дунава равна и гора коладеле. Добър юнак отговаря коладеле, за Дунава равна и гора коладеле. Бягай, бягай, суреленце коладеле, за Дунава равна и гора коладеле. Аз съм сукал девет майки коладеле, за Дунава равна и гора коладеле. Девет майки фарве, скинки коладеле, за Дунава равна и гора коладеле. Много коледари ли е имало в селото? Да, имаш на групи. През нощта мога да мина 4-5 групи. Цяла пиш с кравай. И не на всичките даваме кравай, да дадем на 3-4-5 другите кравай за другата група. Като идем от дадена къща, даряваха ни, даваха ни, черпеха ни с кораби, сладка, даже някой пръжова свинска, понето и нещо да се прави на Коледа. Да. На бъдни вечер някой заклал прасето, има пръжова, дарят ни с пръжова, някой стотинка даваха, ние оставахме доволни и пеехме, и поздравяхме, и пожелавахме да са живи и здрави до света и нататък. Като дойдат коледарите, ние ги даряваме с кравай, с кърпи, с месо свинско трябва да бъде, с вино. Но сега си по-рано сеяхме картуни, не знам сега ли го чувате от мене. И от рода на картуните беше и гърнушки. Те бяха като шета големи, под 2 литра имаше от тях. И най-напред бяха широки, после приклани, като я правят шета, да може да се хващат. Там връвта вързана и забодена на колана на кръста. Там му наливаме вино. Павлинке, дай ми виното да подкърпим коледарите от новата реколта. Я да ви какво вино си направил, чулмази. Хайде, заповядайте. Но и на вкус дай също. Дай Боже! Да се роди, дето рало ходи и не ходи. Да се роди. Ти на здраве. Дай Боже! Опитайте новата реколта и ще кажете. Мириши ли на сватба? Или не мириши? Вот имаме мома за жени. Да пожелаем на стопаните за хубавата мома тая година булка до година люлка.
Чутай Господа! Здраве! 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 Штопани, пълна кошера с стадо, голяма колкото полето. На здраве! Пий на здраве! Здраве, дружина! Както е пълно менчето с вино, тъй да ти е пълен хамбара с жито. Чутай Господа! Както е пълно менчето с вино, тъй да ти е пълна кошарата с агнета. На здраве, стопанино! На здраве! Здраве! Момата да се задуми и черед да набъди. Дано, дано, дай Господи! Дай Боже! Стопанино, колкото потоци в планината, толкова агнета ярита в стадата. На здраве! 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 Да са живи и здрави, стопаните! Колкото са билките в гората, толкова здраве на тази къща. Ано, да, да. Жив и здрав. Колкото пръски в морето, толкова жито и с полето. Добре, дружина! Добре! Как да ви кажа, всичкото това, това е от всекидневието. Тия пожелания са действително от сърце, изказани от нас. А също така смятаме, че и самите домакини, които ни посрещат, ги приемат по същия начин. Кажете ни за костюма на коледарите от Хаджи Димитрово. Какви части включва той? Ами, костюмите, които в момента ползваме за коледуване на нашата група коледарската, са почти същите, както са ползвали и нашите бащи, дядовци. Има, разбира се, различия в това. Те са били с цървули и навои, тогава такива са били, такова е било облеклото, почти на всички хора от село. Иначе другите дрехи, панталон, риза, пояс, емурлук, калпак, всичкото е почти също, както са ползвали такива дрехи и те. Как се чувствате облечен в такъв костюм? Ами, как да ви кажа, просто ми става драго. Направил си хубаво вино, стопанино. Ще ви спеем още една песен за хубавото вино. Ще спеем. Ще спеем. Провикнала се кола, деле виша гаркиня кола, деле из висок чердак кола, деле из царю сарай кола, деле кой се майна е кола, деле дами направи кола, деле дами направи кола, деле шендерман чешма кола, деле шендерман чешма кола, деле с девятла коня кола, деле с девятла коня кола, деле с десяцу наря кола, деле точно да в земле кола, деле вишегаркиня кола, деле из висок чердак кола, деле из царю сарай кола, деле никуй се не най кола, деле дами направи кола, деле дами направи кола, деле шендерман чешма кола, деле шендерман чешма кола, деле с девятла коня кола, деле с девятла коня кола, деле с десять сонаря кола, деле майсевная лой кола, деле мовчила тинче кола, деле дами направи кола, деле шендерман чешма кола, деле шендерман чешма кола, деле с девятла коня кола, деле с девятла коня кола, деле с десять сонаря кола, деле точно да в земле кола, деле виша гаркиня кола, деле из висок черна кола, деле из царю сарай кола, деле. Не ми виша гаркиня песен, тя е характерна за Свищовския край като цяло. В днешните граници на община Свищов е имало много бежанци от Гръцко. Тук в нашото село са били само три семейства, но едната от жените е била много красива.
И някогашните коледари са решили да посетят една песен на нея, Виша Гъркиня. И тя се пее в съседните села. Около нас най-много се пее тука. Има ли се предвид, че момичето е красиво и може би се е било начин на ласкателство към жената. А сега аз ще ви даря с този кравай. От мен стопанката е изпечен и за коледарите наречен. Да сте живи и здрави, до година пак да ни дойдете. Че имаме две момченца, да ги научите и тях да колядуват като вас. Ето и калифа. Много ще се радвам. Заповядайте този дар от нас. От който остава божите още стопанке. Живи и здрави. Ай Боже. Радвай се, домакине, че сме ти дошли добри гости. Добри гости, колядари, среди нощи, посред нощи, че ти носим благи вести. Бог се роди тази вечер. Тази вечер по вечеря. Радвай се, домакине, колко шума о гората, толкова с радост тази къща. На тази къща чорбаджийска и болярска. От Господа много здраве, а от нази веселбата. Да бъде дружина! Да бъде! Да си живи и здрави! Дай Боже! Да, автентично е. От нашия край е това, което той пожелава, това, което изказва, че Бог се роди тази вечер посред нощи. Това е също автентично за нашия край. И затова той го казва и се приема също така от самите стопани с голяма охота. Жива ли селото по Коледа? Да, жива, да. Как изглежда Хаджи Димитрово по Коледа? Празнично. Така изглежда, както навсякъде. Пътни вечери Коледа са такива празници, може те са дни от най-големите празници в годината и тогава всички се завръщат, може на бъдни вечер най-вече, се завръщат от градовете гости, за да празнуват заедно. Той си е семейен празник. Във вашия дом идват ли коледари? Да, идват. Винаги, всяка година идват. Колкото нишки в тая кърпа, толкова жълтици в тази къща. Рече дружина, да бъде! Да бъде! Да бъде, да се въди! От стопанката крава е, а от мене е парата. Заповеда, Йоело! Жив и здрав да си, стопанина. Той докато, ако е медно, медни да са те кошарите. Ако е златно, да са ти златни кесиите. Ако е от сребро, да се вие превива като лист по горица, като водица по водица. Речете, дружина, да бъде! Да бъде! Дружина, хайде да тръгваме, че път не чака, а на стопаните да им пожелаем да са живи и здрави и до година пак да им додим. Чувам ви, Господи, ти се иска. Да видите мамата дали са и оженила. А, но дай Боже! Ти пожела Бога после. Хвалила се милкинта майка Коладеле. Ой, милке, котленьке Коладеле. Милкинта хубосни дея няма. Котленьке Коладеле. Ни в котел града, ни в цари града Коладеле. Ой, милке, котленьке Коладеле. Ни в котел града, ни в цари града. Защо толкова много държите да съхраните традициите? Еми традицията в крайна сметка е крепяла нашата държава векове наред. Другото, което е в това село, наистина има приветствие, специално към този обичай. На 24 декември, бъдни вечер, когато се коледува, хората са гостоприемни. Те очакват коледарската група да запее, да посети тяхния дом, да пожелае
Най-вече здраве и берекет на цялото семейство. Магданско веселие правило ли се? Да, на Коледа. Да. Черта няма, не са прави нищо. На Коледа през дене бива хората. Цял ден музика има и хора. Този филм ще завърши с едно голямо магданско веселие. Така завършва, така се прави Коледата тук. Но нека да кажете за хората. Най-специфично е куцанката, черкеската, ой наляво, ой надясно. Оттам влашкото, по един път, тропанката, доста са, почти жените, ето, те някои са играли, от тези жени играеха преди 7-8 години, играеха тези хора, и аз ги подменям през 5-6 години. От ново поколение. Ново поколение, имаше, бяха смесени мъже и жени. Знаят ли хората от селото своите хора? Да. Знаят. Кажете за женския костюм в Хаджи Димитрова. Ами, женския костюм, тези, с които разполагаме в етнографската изложба, която сме направили във връзка с 110 годишнината на читалището, се състоят обикновено от дълга риза или е с шевици, или тук имат направена бродерия, която е изработена на една кука. Тук от по-старите хора, които са ми казвали, им казват патки. Тази бродерия, която е отпред на пазвата. Другата носия е тази, която виждате в момента на шитата. Елеци има към тях, дълги и къси. Има голямо разнообразие от престилки, които са едноплатки, късани, им казват на някой. И това е. Може би при нас тук в северния край така интересни са полите, които се използват, защото те си стоят на ръбове. Така са загладени, така са обработени, че стоят на ръбове самите плохи. Нека да завършим с пожелание към самодейците, с които работите. Преди всичко им пожелавам да се здрави. Все така да са отзивчиви. Да продължават да идват, да участват в дейността на читалището. И да имат много радост в домовете си. Какво? Да са живи и здрави всичките техните близки, познати, роднини, приятели, деца, внуци, да помагат на селото,
и на читалището, доколкото е възможно всеки един от нашите селени да мислят позитивно, с повече вяра в това, което се прави и както аз така разсъждавам, когато човек мисли позитивно, рано или късно нещата стават. Трябва да се мисли позитивно и с мисълта за всеки човек. Това е моето убеждение.